Здравейте, скъпи мои Блеславчета! Добро утро на всички! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслава, в нашия канал. Подготвям се за деня и така си разсъждавах по някакви теми от вчера. И ми дойде една много странна идея като за закуска, но сега ще ви споделя. Свързана е с секса, с тантра и с близостта между хората. В момента е 8 часа сутринта, но пък великите идеи идват по различно време на денонощието. Вчера имах разговор с моя приятелка, която по принцип е привърженик на тантра. И аз споделих моето мнение. Аз в принцип никога не съм правила тантра досега. И споделих моето мнение, че това би било много готино в двойката между мъжа и жената да се стигне до такъв тип интимност, да се опитат различни така опити за сливане, защото, както знаете, ние не сме само тяло, ние сме душа, енергия и би било много благотворно под формата на това двамата човека да опитват различни неща, под формата на това, ако трябва да имат водач в това сливане, така да кажем, на енергийно ниво и на физическо. Но до там, защото аз изподелих, че за мен това, което се случва в тези групови формати, което е сега модерно, буквално за мен е мода, поне в България, в групови формати, тантра формати, по един или друг начин е някаква вид форма хора да изкарат своята пошлост или извратеност в групов формат. Сега, много хора, които може би ходят на тантра и така нататък, ще кажат: не, ти не разбираш, това не е така. Но всеки си има на позиции гледна точка. За мен тези актове на интимно свързани с това да се слееш с енергията и с друг човек, трябва да се случват между хора, които се обичат, искат да са заедно, имат отношения, може би мисленето ми е на традиционалист, може би така не фитвам на тези търсения на така наречените хора, които търсят отвъд физическото и са по-духовни. За мен има една много тънка граница между мнимата духовност, фалшивата духовност. И аз дори попитах конкретно, понеже бях видяла, че тя следва в Фейсбук една страница на един мъж, който си е сложил кавър фото, как прави като еротичен масаж на жена. Кавър фото във Фейсбук, не знам Фейсбук как го е позволил. И той там този, нали, обяснява как прави тантра масажи, изчиства от чакри, енергии, не знам си какво. И тя каза: о, ма този, вика, пълен фейк. Той, вика, дойде един път на някакъв там семинар и, вика, после се провъзгласи, вика, за някакъв, вика, велик гуру. И аз казвам: ама това, викаме, много, викам, опасно. Нали, излиза някой човек в интернет пространството и казва, че прави тантра, масажи, освобождаване на енергията, не знам си какво. И в един момент той всъщност няма тези знания, той злоупотребява с телата на жените по един или друг начин. И тези жени, мислейки си, че всъщност са отишли при някакъв едва ли не лечител. И си казах: това е супер опасно и дори би трябвало да е подсъдимо подобно действие и подобен акт, защото в днешната престорена реалност хората се вземат за какви ли не. И в един момент някой мъж казва: аз съм масажист, аз съм лечител, аз съм не знам с какво, не знам с каква енергия работя. И изведнъж едни жени отиват голи при него и той ги масажира навсякъде. Това е много опасно, много опасно, и според мен се поражда именно в тези групови формати. Ти, както аз си говорих и с нея, тя каза, че този се бил на един-два формата такива и след това се съм провъзгласил за, нали, свише човек, който може да помага на другите хора. Всъщност го прави чрез досег до техните тела.
И за мен, аз за това съм така с предразсъдъци и с сериозни резерви към този тип групови прояви, защото те водят до, за мен, една пошлост и нещо извън рамките на нормалното в групов формат да се стига до екстаз и така нататък, неща, които трябва да се случват между двама човека. Може би говоря малко като лаик, защото аз съм си лаик в тази тема. Наистина не бих желала да разбирам повече за нея, но би ми било интересно и вълнуващо това нещо да се случва между двама човека, които се обичат, както се казва, само между тях двамата и на затворени врати. Не в такива формати групови. За мен това си някакви като групови оргии, независимо какво се случва там. Но това си е моето мнение, пак казвам, не съм навътре в материята и може би бъркам до някъде, но за мен в България много от нещата, които се случват, свързани с тази тема, с тази култура, са абсолютно измислени и донатаманени от така хора, които го правят за пари, искрено казано. Това, което обаче тази моя приятелка ми беше подарила преди време, е ето тази книга «Сексът и съвършения любовник» Дао Тантри Кама Сутра на Мейбъл Ям. Тази книга е много интересна, защото тя наистина си е така с картинки вътре, но има и интересни обяснения за взаимодействията на телата, което от обща култура, дори човек да не го направи, от обща култура е много интересно. И ако някой се интересува, сега ще ви прочета какво пише на гърба на книгата, само да видя. Тя е по-старо издание, 2010 година, не знам в момента дали я продават. Даже струвала 13 лева, сега в момента книга за 13 лева няма как да си купи човек. Така, и сега ще ви прочета какво пише на гърба на тази книга. Стани съвършения любовник. Сексуалното желание е една от най-мощните сили в нашия живот. Когато то е потиснато или изразено по неподходящ начин, това може да доведе до проблеми. А когато се наслаждавате на изпълнена с любов връзка, може да се издигнете до непознати висини, на сексуален екстаз и емоционално удовлетворение. Ето това, за което ви казах, че за мен дори е супер вълнуващо между двама човека това да се случва, но не и в групови формати. Аз имам много голямо съпротивление срещу тази форма, която си е за мен е чиста оргия. Сексът и съвършения любов е ръководство за хората, които искат да заздравят своите сексуални връзки и да открият невероятен източник на сила, удоволствие и интимност. Запознайте се с магията и силата на свещената сексуалност с помощта на древни философии и практики, които продължават да действат и при съвременния начин на живот. Визуализация и медитация. Това е какво има вътре в книгата. Визуализации и медитативни техники за увеличаване на сексуалната привлекателност. Тантра, йога, даоистки упражнения, които ще ви помогнат да постигнете сексуално удовлетворение. Техники за преодоляване на сексуални проблеми и задръжки. Инструкции за постигане на многократни оргазми от мъжете и от жените. Илюстрации и описания на някои позиции от Кама Сутра за задълбочаване на интимността между партньорите и увеличаване на удоволствието от секса. Техники за перфектния първи секс с вашия партньор. Вау! Определено доста пикантно до момента звучи. Съвети за разпалване на пламъка на страстта в настоящата връзка. Благовония, техники за масаж, афродизиаци за увеличаване на чувствеността и засилване на сексуалното удоволствие. Техники за откриване на вашата истинска половинка и 7-те златни правила за създаване на любовна връзка. Е, това последното звучи много готино, така че когато приключа с проекта за травмите, може да почетем малко тази книга и да извлечем някои ползи. Мейбъл Ян е дипломиран психотерапевт и консултант, а това е жена. Тя води свое телевизионно и радио шоу и провежда семинари, посветени на секса и интимните отношения между хората, на даоистките техники и създателната визуализация. За повече информация може да посетите нейния сайт www.mabliam.com, като mabeliam.com. Много интересно. Тя може да
може да почетеме, като стане време, това последното ми стана интересно. Техники за откриване на вашата истинска половинка и 7-те златни правила за създаване на любовна връзка. И готина е книгата. Човек трябва да обаче на това ниво, когато се потопи в нея, за да я чете. Аз честно казано, сега сетих за нея, потърсих си в библиотеката, не съм стигла до там да я чета, но според мен такава книга е много готино да започнеш да се четеш с любимия човек и да си обсъждате заедно някакви неща, които са ви интересни, които ви допадат и да намерите нещо ново в вашите взаимоотношения. В такъв формат съм много за Кама Сутра, Тантра, различни практики, упражнения и прочее, но само между мъж и жена, сами, интимно. Всичко остана за мен някакъв вид пошлост за пари. Надявам се, че бях интересна в тази сутрин с това нестандартно споделяне. Пожелавам ви приятен ден. Блест лав!